Уважаеми зрители, аз съм Даниел Петканов, a.k.a. Лудия репортер, както ме наричат в интернет. А това до мен не е Камерън Диас. Днешният репортаж ще бъде изключително скучен, затова ви препоръчвам да изгасите телевизорите си. Според мащабно проучване, всеки втори българин смята, че всеки първи е луд. Не, шегувам се, според мащабно проучване, всеки втори българин смята, че не сме достатъчно нежни и че България ще е много по-добро място за живеене, ако проявяваме повече нежност един към друг. Аз съм най-нежният човек на света. Нежен ли е българина? Има и нежни, има и ненежни. А нежен ли си? Нежен пич ли си? Еми, така разправят. Така разправят? Ма кой така разправят? Еми, в даскалото. Ама това не е много захваляне, да знаеш. Защо? Не, аз съм нежен към нежния пол. Вярно е, че нежността ще спаси света? Да. Наистина ли? Да. А ти нежна ли си? Да, към всички. Добре, тогава дай ме една целувка. Писенце мое! Кажи писенце. Искам да те попитам, нежен ли си? Нежна душа ли си? Вдовец съм. А, вдовец? Аз Да. те питам дали си нежен, не дали си вдовец. Нежен съм. Към кого? Към всички жени. А към мъжете? Към мъжете съм злобен. Уха, какви цици! Това ще го цензурираме. Кое е най-нежното нещо, което си правила някога? Танцувала съм най-нежно. Вярно е, че нежността ще спаси света? Да, бе. Как и викаш най-миличкото нещо, което си викал? Миличка, например. А пуделче викаш ли? Пуделче. Не. Страхотно направо. Ти как ги викаш на твоята приятел? Докче. Лавраченце. Гугутчице сладка, какво правиш? Катерички моя рошева, костурченце малко. Шушулки златна. Хамстърче моя, като малко котенце си. Да. Мисленце, ще отидем ли някъде? Къде ще предложиш? Нещо от този сорт. Зайче малко. Ей! Какво правите? Член 32, не е 5, параграф 3. Никой няма право да снима, записва, презаписва някой без негово съгласие. Не! Ужас! Изглеждаш ми малко нежен. Виж сега, значи как се обичаш не означава дали си нежен или не. Така като те гледам, ти не отстъпваш много. Фойтаризъм или какво? Да. Някаква метросексуалност, която мога да значи, че си п***аш, къде да знам. Най-милата дума, която си употребявала някога. Ако обичате, Какво? ако обичате по принцип, Не! Как той показва нежността си към тебе? всякакъв начин. Какво според мен ти само по сексуален начин си показваш любовта към него? Не само. Не само, но предимно. Да. Добре. Всеки има различна представа за нежността. Аз се поцелувам малко. Не. Аре малко, бе. Какво ти става? Приятел ми да ми извинява. Гледам. Това ти гадяра. Мразате. Всеки обича към него да са нежни и той към останалите. Коя е най-милата дума, която си казвал някога? Обичната, може би. Смятате ли, че българите не сме достатъчно нежни един към друг? Много сме нежни даже. Сериозно? Прекалено нежни. Прекалено нежни. Какво трябва да сме сер? Нежен съм, обаче лошото е, че това нещо много се потъпква. Нежността ще спаси България според 54% от българите. Нежността може. Трудно достъпна е. За много хора нежността. Това ли е начина да излезем от душевната криза, в която се намираме всички българи? Да бъдем по-нежни един към друг? Да, до някъде това. Мисля, че трябва и малко заплатите да се дигнат.